бяхме колеги в надвис. Аз понеже съм завършила куклена режисура, тези човеци са ми играли в спектаклите, учебните. Театър Цвете сме куклени актьори, които завършихме 91-92 година. Всеки един от нас имаше опит в отделни държавни театри, но решихме, че е крайно време да се съберем, да създадем театър, в който да правим това, което искаме. И се обединихме някакси около общата идея да правим театър не просто заради самия театър, а театър, който да е с отправна социална точка. Тази постановка я направихме, защото наши колеги от Сдружение с нестопанска цел "Спасете децата" в България искаха да поработим с различни училища, в които има смесване на деца в неравностойно положение и деца абсолютно здрави. Тя трябваше да възпитава децата в толерантност. Това не беше всъщност задачата. Задачата не беше да изградим един куклен спектакъл за толерантността за най-малките. Някой знае ли какво значи думичката да бъдеш толерантен? Постановката става въпрос за едни съвършени птици, които могат да правят всичко, да летят, да танцуват, и за едно тромаво змейче, което абсолютно нищо не може. Змейчето не е прието от птиците, защото не е като тях, но се оказва, че точно защото не е като тях, то успява да спаси пиленцата и да направи щастливи техните майки, и тогава те всички заедно затанцуват един танц, кой както си го може, защото всички сме различни, но това е чудесно. Дълбоко, дълбоко, в най-гъстата гора, живеело едно самотно змейче. Веднъж то тръгнало да си търси приятели. Естествено, аз като змейчето винаги съм най-големия любимец на децата. И децата обичат да ме пипат, да галят змейчето, да го дърпат. Но особено тя, която е ниско сред тях, Катя има предвид с костюма на змейчето, тя се закача с децата, те я галят, пипат. А високо-високо, в най-слънчевите облаци, танцували небесен танц две дългокраки птици балерини. Относно играта на кокили, значи 4 души от нашия театър могат да играят на кокили. 1 мъж и 3 жени. Аз съм падала, слава Богу, на репетиция. Бях с костюма на змея и ми се откопчаха кокилите. И докато кажа падам, и паднах. Това е много опасно и честно да си кажа, аз се чувствам голяма вина, че до сега не сме направили застраховка. Просто да сме живи и здрави, страшно са смели, са безрезервни, което аз ужасно много ценя от тях. Така,
дръзки хора са. Харесало змейчето танца и много му се приискало да отиде и да се запознае с птиците. Но отивайки при тях, те започнали да му се смеят на късата опашка и недораслите крилца и то се натъжило. Беше ни трудно да откриваме, никога не бяхме работили с такива кукли, всяка кукла си има своята специфика и предлага различни възможности. Това трябваше да открием. Ние играем с огромни кукли. Куклите са около 3 метра височина и са с много тежки конструкции, които ги слагаме на гърба си. Всъщност много е атрактивно обличането на костюмите, то е част от спектакъла. Снесли птиците яйца и се похвалили на всички. Дошло и змейчето да им се порадва, но те го набили и пропъдили.